Привет на всички почитатели на земеделски ветерани. Днес кратко, просто и ясно, понеже ви искахте, ще ви покажа клип как като цяло да сваляте модове за играта за Farming 22, да ги слагате и тъна. Ще има друг клип после как да се едитват модове. Тъй, примерно отивате някъде, Farming Simulator 22, да кажем руска технология. По най-бързите начини ще ви ги обяснявам. Кратко, просто и ясно, нека другите да приказвам някакви щурти. Тъй, да речем, искаме и тази брана, тази Деметра. Тъй. Цъкаме на нея, той да изчезва от тук. Тъй. Цъкаме на нея, отиваме и тук, изтегляте мода. Или каквото и друго да е. Като внимавате някои сайтове да нямат вируси. Много внимавате откъде ще изтеглите даденото нещо. Така. Аз тук такова имам, иначе тегля от King's Mods. Защото там има много брутални модове. Тъй. Хайде бе, като стана. Тъй, го сега тук са тегля. Тъй, това е изтеглено. Отиваме на това. Изтегляни файлове, ето я като цялото и браната. Така, отивате, понеже не ви знам как са вашите работи, документи. Търсите My Games. Ето и. My Games, Farming Simulator 22 и ей тук мод. Отваряте всичката директора на играта, сте сигурни, че точно тук ще сложите мода, като цяло си е много. И просто завличате мода, преместване в мод и то и то като цяло. Това е чисто просто и ясно. Аз сега трябва, защото няма да играя. И това е като цяло за модовете. Нали ви казах, търсите прямо в FS22. Айде са зато да кажем някой сялка. Кефивата сялка. Отивате, нали, намирате и работите какво що. Така прекалено много реклами изкочиха на един път. Download мод и като ви излезе тук, ако ви излезе някаква грешка или предупреждение за вирус, отказвайте каквото и да е било, то е някакъв заразен файл. Никога няма приемате такива работи. Избирате си мод, теглите, излиза ви тук на десктопа или както ви казах на изтеглени файлове и го поставяте в папката мод и това е като цяло. Сега ще ви кажа пък и в играта, като го поставите в мод. Секунда само. Защото пък това не е всичко. Аз трябва да ви покажа, нали, как да боравите, като сложите мода в играта. Чая намаля малко, и че много вика. Там ви издъне още. Тъй, иначе чета коментари, за което много благодаря, каквото пишете всичко. И тъй нататък, и тъй нататък. И от TikTok също началника, много хора ме последваха и ми се кефят, за което е вола. И ще качвам още много видеа с много машини и каквото искате, аз чета всеки един коментар. Присещам се кой за какво имам да изпълнявам желанието. И го качвам. Бяха ми писали за това. Скоро, сега сме 23 септември, скоро октомври средата ще почна да ора и ще снимам клип регулировка, плуга, настройки и т.н. Един пич беше писал на коя скоро свора, какво правиш то. Тъй, влизаме в ModHub, ей така. Ето и са ви файловете всичките. Трябва да ви изкочват. Най-новите файлове са и те най-отпреди, както Tweet4, Silmaze и т.н. Ето ги моите модове, с които играя. Много привейт модове има. Не се дават, в смисъл, които ги няма в интернет. Като например, да кажем, ай Tweet4 го има, ето Silmaze го няма. Тето май е пак, ако не се лъжа. Култиваторите са пак. Това Silmaze в някакъв пак. Това Silmaze е привейт и той също. Ако не се лъжа и той МТЗ топ, ама не съм сигурен. И тъс комбайн, той е привейт, той от един украинец съм го взел. Не се дават модовете, не се продават, може по договаряне ще видим. Предлагайте цени налично. Инстаграма ми, като напишете The Agronom, ще го оставя в описанието на клипа. TikTok началника ще ме видите къде съм. И като цяло цъкате някаква карта там, да речем тъс. И тук гледате, цъкате Deselectal, Selectal. За да може всички нови стари модове всичко да е с стикче и тъй като ето и. Ако е тъй без стикче, значи не е добавен мода. Пускате да играете и се забавлявате.
И пичове, това ще е от днешния клип. Доста бързо, кратко и ясно. Аз като търся туториали, гледам да е колкото може по-кратък. Раз, два, три, да е нагласен, а не да приказват уния другите, дето 2 часа приказват, пък нищо не показват. Чао и до нови срещи!